Неочаквани исторически обрати предвиждат нови археологически разкрития. Редки находки от праисторическо селище край Момчилград отведе български и френски учени към хипотезата, че древният град Троя е бил създаден от племена, населявали територията на съвременна България. Така може да се каже, че известните антични герои Хектор, Парис и Еней произхождат от Родопите. В рамките на проекта археолозите се надяват да разкрият и една от загадките на древността, а именно какво се е случило в края на каменно-медната епоха и началото на бронзовата. Репортаж на Красимир Ангелов. Праисторическото селище край Момчилград датира от преди 6000 години и е едно от най-големите в Европа. То е на площ от 80 декара. Къщите на древните хора са били огромни, дори за представите на съвременния човек. Всяко жилище е било около 300 квадратни метра с големи стаи, спалня, кухня, столова, ателиета. Там археолозите откриха много керамика с интересна изработка и украса, характерни за създадената векове по-късно от древна Троя. За да докажат хипотезата за произхода на троянците, учените ще изследват находките във Франция. Вече имаме основания да смятаме, че наистина има някаква връзка между това население и основоположниците на ранната бронзова епоха и да кажем и на Троя като по-известен представител. Ако се докаже хипотезата за връзката с Троя, това ще преобърне ли представите ни за тази епоха? Ще успее да изясни един период, който за сега е тъмна дупка за учените и който предизвиква голям интерес не само в България, въобще в европейските археолози. Това е именно прехода между края на каменно-медната епоха и началото на бронзовата епоха. Тъмният период е продължил близо 800 години и според учените тогава в тази част на Европа не е имало живот. Селището край Момчилград обаче за първи път доказва, че цивилизацията в този край на континента е продължила да съществува. Селището е било част от най-развития европейски център, а населението му е дало началото на културата на древна Троя.